Екипа на Сдружение Бъдеще за децата в Казанлък инициира доброволческа кампания «Нашата доброволческа коледа». Идеята е в рамките на кампанията да бъдат изработени ръчно коледни картички или украса за уха, като всички получени артикули ще бъдат предложени на казанлъчани на 5 декември, Международния ден на доброволеца в рамките на благотворителен базар. Нашата организация отправя един призив към всички казанлъчани и не само казанлъчани, може би, да помогнем за лечението на Диан Костов. Той е на 28 години от град Казанлък. Има нужда от операция за зъбомедрените стави, поръчка на специални импланти за неговата костна структура. Така че ние приканваме хората да изработят нещо коледно, като краса или някакви коледни мотиви, сувенири, да ни ги изпратят. След което ние на 5 декември ще направим коледен базар и събраните средства ще дарим за каузата на Диан. Сдружение Бъдеще за децата в Казанлък постави началото на своята фейсбук акция «Смяна на ролите», с която за втора поредна година се присъединява към отбелязването на седмицата на бащата. Акцията ще се проведе в периода 2-15 ноември. В рамките на следващата седмица ще бъдат обявени победителите. За втора поредна година Сдружение Бъдеще за децата ще отбележи седмица на бащата. Това е една инициатива, част от проекта «Да бъдеш баща» и глобалния проект «Менкер». Тази година ние ще направим няколко неща, едно от които е фейсбук акция, «Смяна на ролите» се казва. Отправим предизвикателство към потребителите на социалната мрежа да ни споделят снимки, видеоклипчета, постове и заобщо всичко, което изразява как мама влиза в ролята на татко и как татко влиза в ролята на мама. Това може да бъде най-елементарните битови неща, като сменяне на памперси, хранене, учене на уроци, както и някакви по-забавни случки от техния ежедневен живот. Да споделят с нас как съвместяват грижите и във възпитанието и отглеждането на своите деца. Другата инициатива, която ще бъде подновена в рамките на седмица на бащата 2015, е пътуващата изложба «Да бъдеш баща». Когато отбелязваме Националната седмица на бащата, посланията «Защо най-голямата ти сила е в това да бъдеш баща» ще гостува в училищата в село Копринка и град Крън в община Казанлък от 9 до 16 ноември. Общо 11 визии, които по интересен начин насочват вниманието на обществото върху значимостта на бащината роля за пълноценното развитие на детето. До този момент визиите са гостували в 8 детски градини в община Казанлък и една в община Павелбаня. В рамките на един месец посланията на кампанията обиколиха и община Мъглиш, читалище, училище, детска градина и сградата на общината.